Посетиме ваш търговски служител на Линдстрьом преди някъде около 4 месеца и в самото начало ми хареса това, което предлага фирмата. Честно казано, за нас е доста удобно. Така че така започна всичко. След това първо с една услуга, след това и още 2 услуги. Честно казано, най-много ми допада с услугата за работното облекло, защото по никакъв начин не ангажира колегите, и домакинствата им. И е доста удобно. Първата услуга, с която започнахме, това са парцали с диспенсери и така нататък. Това е първата. За един от сервизите добавихме още една услуга с изтривалки в приемната. И последната услуга е работното облекло. Посещенията от страна на Линдстрьом, дори понякога даже и не разбираме кога се случват нещата. Така че това нас не ни ангажира по никакъв начин с никой от услугите. Също така за мен е важно и това, че домакинствата на колегите, на служителите са облегчени и те, т.е. прането и почистването на работните дрехи от страна на Линдстрьом. Бих препоръчал с това, че по никакъв начин не ангажира бизнеса и не те натоварва по никакъв начин и нещата стават изключително бързо и точно.